Здравейте, свети на Господа! Благодат и мир да ви се приумножават от Господа Исуса Христа. Нека Господ Бог Израилев да ви благослови изобилно в мощното име на нашия Господ Исус Христос от Назарет. Амин. Искам да ви споделя от първото послание на апостол Йоан, от първата глава, 5 до 10 стих, да размислим върху Божието Слово. Амин. Там е написано така: известието, което чухме от Него, известяваме на вас, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Халелуя! Нашият Бог е светлина и в Него няма точка тъмнина. Амин. Слава да бъде на Господа. 6 стих. Ако кажем, че имаме общение с Него, с Бога, а ходим в тъмнината, лъжем и не действаме според истината. Какво ни казва апостола? Апостола ни казва, ако кажем, че ние познаваме Бога, ние ходим с Бога, ние отиваме на църква, служим на Бога, но, казва, ако ходим, вика, в тъмнината, то, вика, ние лъжем и не действаме според истината. Знаеш ли, скъпи братко и сестро, ако ние днеска казваме, че Боже, аз ходя с Тебе, но не искам да изповядам онази слабост, в която се наслаждавам. Не искам да изповядам онзи грях, който извърших, то това е тъмнина. И това не те доближава до Бога. Когато ние не изповядваме греховете си и не ги оставим, ние не можем да се доближим до Бога. Ние можем да претендираме, че познаваме Бога. Ние можем да казваме на хората, аз служа на Бога, служител съм на Господа. Знае Словото Му. Но Бог знае къде аз се спъвам. Бог знае къде аз съм извършил грях и не го изповядам, и го крия. Знаете ли, Словото казва, че няма нищо скрито, което няма да излезе наяве. Нищо потаено няма, което да не се изяви и да стане явно. В 7 стих казва така: но ако ходим в светлината, както е Той в светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. По-прочем, извинете, кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грях. Какво ни казва апостола? Апостола ни казва, ако ходим в светлината на Бога, както Той е в светлината, имаме общение един с друг. Да, ние имаме общение. И кръвта на Исуса Христа ни покрива или очиства от всеки един грях. Когато аз ходя в светлината, аз позволявам на светлината да открие всичко в мен. Всяка една тъмна част. Когато аз се доближавам до Бога, огъня на Святия Дух, аз позволявам огъня на Святия Дух да ме пречисти от всяка тъмна част. Аз казвам, Господи, изяви ми всичко това, което не Ти харесва в мен. Знай, че ако се срамуваш, да, какво ще кажат онези? Аз имам тази слабост, какво ще кажат другия? Аз толкова време го крия това нещо и ако го изповядам сега, ще стана за срам. Скъпи братко и сестро, в Притчи 28 глава, 13 стих е написано така: който крие престъпленията си, няма да успее, но който ги изповядва и остави, ще намери милост. Знаете ли, милостта на Бога е опазена за онези, които изповядват греховете си и ги оставят. Не само да ги изповядат пред Бога, но и да ги оставят, да се откажат от тях, да се отречат от тях. Но ако крием престъпленията си, то ние никога няма да можем да успеем. Ние можем да претендираме, че познаваме Бога, ние можем да претендираме, че Му служим, но да ви кажа ли, Исус каза за такива хора така: истина ви казвам, не ви познавам. Идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. Защото ще дойдат много хора пред Него и ще кажат: Господи, в Твоето име бесови изгонвахме, в Твоето име проповядвахме, в Твоето име велики дела сме извършили. Господ ще каже: аз никога не съм ви познал. Идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. Вижте, Бог общува с онези, които вървят към светлината, а не които остават в тъмнината. Ти можеш да кажеш: ама аз вървя към светлината. Някои неща сега, тях Бог ги гледа, знае. Да, Бог ги гледа и ги знае. Но Бог очаква от нас ние да ги изповядваме
и ние да не останем в тях. Бог иска да живеем като Него. Какво казва Божието Слово? Бог е свят, бъдете и вие святи. В Левит е написано: аз съм свят, бъдете и вие святи. Да не мислите, че Бог е отменил заповедта си. Не, Той очаква ние да ходим в святост. Това може ли да стане от един ден? Не, разбира се, не може да стане от един ден. Но всеки ден, когато ние ходим в светлината, ден след ден, Святия Дух, огънят на Святия Дух на пречиства от всяка слабост. Когато ние се доверим на Него, Той ще ни помогне. Когато ние намразим тези неща, които Бог мрази, Господ ще ни помогне и ще ни даде благодат, да, за да се откажем от тези тъмни неща, които сме вършили, от тези тъмни дела, които никога не са прославили Бога. Всяко едно мъртво дело в нас, всяко едно дело, което ни прославя Бога, то е мъртво дело и от него се изисква покаяние. С това благославям, скъпи брати и сестри. Само накрая исках да споделя и последния стих, последните два стиха, 8 и 9. Ако кажем, че нямаме грях, лъжем себе си и истината не е в нас. Виждате ли? Ако кажем, не се грешаваме, не вършим такива грешки, обаче ги крием, тогава вика, ние лъжем себе си, вика, и истината не е в нас. Да? 9 стих е много важен. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Халелуя! И 10 стих. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец и Неговото Слово не е в нас. Ако ние казваме, ние не вършим тези грешки, ние не вършим такива грехове, но въпреки това ние лъжим и ги вършим, то Словото на Бога не пребъдва в нас. Тези откровения, които преди си получавал, днеска ти не ги получаваш. Не можеш да получиш откровение. Искаш от Бога Слово, но няма Слово. Защо? Защото не си оставил тези грехове, които Бог не навижда. Но въпреки това, ти не искаш да ги изповядаш. Ако искаш да имаш общение с Бог, ако искаш Бог да ти се открива, ако искаш Бог да те изпълва и да открива Словото си на теб, остави греховете, остави лъжата, изповядай се пред Бога и остави всичко това и получи Божията милост. Защото Божията милост е за онези, които изповядват греховете си и ги оставят. Бъди благословен, скъпи братко и сестро, в името на Исус. Благославям ви. Амин.